А сега съобщение от нашия спонсор. Хрупкав рак, хрупкав рак, хрупкав рак. Хайде пробвай бургера наш. Ела тук и яш. Не един и два и три, а семейството си нахрани. Да, 9 от 10 лекари препоръчват поне един рак бургер на ден, за да поддържате тялото си здраво и духа по-младежки бодър. Аз съм лекар във вашите очи и вярвам, че ракбургерът удължава живота. Какво чакате още? Вървете да си купите ракбургер или турба с ракбургери. А най-добре си купете цяла щайга с ракбургери. За здраве! Хрупкав рак, хрупкав рак, хрупкав рак. Хрупкав бургер.